Да, готово. Готово ли? Да. А, е, сега сме. Да. Здрасти! Оха! Хоп! Що си на най-малкия венец? А? Не, но ти си на най-малкия венец, стой! Нали няма изкачване? Оха, гледай каква гледка тук вдясно.
само секунда, Сашкин. Трябва. Скочи ги половината камъни. Хвана ги. Давай, тишо. Виждам. Давай, тишо! Та, представиш си да е, и да е знаеш на Исус. А? Да, да. Защото ние караме сега на сляпо. И аз особено като се забия за тебе, примерно. Не виждам 5 метра. Да. Като ползваш на гръмната база. Да. Thank you.
Спотиха се. Има един спрей, който е за против запотяване. Давай, че ми се запотиха стъклата. Давай, давай. Юруш на мастените. Значи не виждам в момента. Само мъгла. Нали от тука? Или там горе имаше отбивка? А? А, кода сме ги побинали? Тук в дясно не може да се...
Нали от тука? Или там горе имаше отбивка? А? А, кода сме ги побинали? Тук в дясно не може да се... Еха! Бах ти кеф! Ники, снимам видео, Ники! Искам и аз! Снимам видео! 8 км сме минали. Тук сега как да ни тръгнеш един? Много. Да. Сашкин? Оп. Да? Ела, ела. Махай. А, така. А? Снимаха ми.
Сега не знам на къде. А, наляво. То според мен са две еднакви. Сега на къде? Сигурен си? А, да. Давай, давай! Ме тука с кой бе? Ело тука, филм в борчето. Само ме дръжте долу. Thank you.
по-технична. Тренираш малко, да знаеш. Нали да знаеш за Войти по-спортилността. Хайде, Сашо, давай. Чакайте ми на малко. Хайде, че ще лохна и Сашо сега след малко. Излегавах се. Викам, ще набера повече сила, енерция има. Свършваме. Ми 2 часа е. Стягайте се! Нали ти? Да. Без да гледаме славеите скали. Припада. Мен нещо ми се развали кошчето, но ще се дига. Моето и без бутон не ще се дига. Къде е надолу? Да направя пукъса. Да направим пък, какво толкова е вахте кухвата?